аз съм Яни, това е Валката. Да. Опитваме се да правим клипове. Чакай някой да не ми скочи отдолу, защото ще стане фал. Фалчи. Ние сме на терасата на Валката в момента, защото вътре не е много приятно. Да. Много е топло. И така. Да, излязах малко навън така. Смисъл такъв, ние се опитаме да правим клипове. Ще качваме клипове, които правим Chubby Bunny Challenge и Bean Boozled ще качваме утре. Да. Не знам към колко, сигурно към 4 или 5 часа. Някъде. Ще гледам да не е към тъмното, Да. защото вие сте навън. Да. И така. Значи, ние ще качваме в описанието моя канал, на Валката канала и някой друг. Някаква жена мина тук, що ни огледа, все едно сме извънземни. Ще качваме клипове, ще мислиме да бъдат по-забавни от сега. Да, почитам Не мога дървото да се вижда нищо. Че се види, че се види. Ние сме от Дупница. Да. И така, и мислим утре да ходим в София, по-точно той да ходи в София, да вземем Bean Boozled Challenge. Да вземем бомбоните. И така, без хейт, поне първите няколко клипа, за да може да се мотивираме за нещо да правиме. Вие може да давате в коментари идеи за клипове. Ние ще напишем канала. Да, във Facebook ще направим страница, която ще изпратим линк долу в описанието, както каза той. Ако искате да ни потърсите във Facebook, аз съм Яне Кукушев на български. Аз съм Валентин Александров на български. И така. И може да ни пишете и задавате някакви въпроси, или искате да си пишете с нас, задавате и някакви въпроси и на лично съобщение ние може да ви отговорим в някой клип. И да, всъщност може да отговаряме в клипове. Ние ще напишем във Facebook, защото ние ще направим страница Янката и Валката и може и ще ви казваме кога, ако не следите страницата, ще ви кажем кога ще има клипове и кога кога ще има клипове и кога да задавате въпроси. Може да напишем, например, една снимка, може да сложим на нас двамата и да напишем отдолу, да пишете въпроси и ние ще отговаряме. Добре, мисля, че това беше за днес. Да. Чао. И утре ще видим с нов клип. Бай!